Я да видя за каква новина тук да си изкажа неподготвени аз като всички. Тошко Йорданов направил издънка и казал, че трябва да работят лекарите тук и да взимат $500. А той пък да си взима неговите 20-30 хиляди. Виждате ли колко е хрупкава черупката на нашата интелигенция? По този начин той е станал на предател на самата власт, която го излъчила. Защото представете ли си какво си говорят депутатите в кулоарите на парламента? Същото, което си помислихте. Така че Тошко Йорданов заслужава да бъде избран още един път на следващите избори. Отивайте и там зачерквайте ИТН, Величие или което си искате. Има Тошко Йордановци за избиране много. Един път видях един депутат паркирал неправилно и помня, че един полицай ми каза: такива сте си ги избирали, такива ще си ги търпите. А това ми беше запушил колата. Така че по този случай една количка.